Хващаме влака за Ротердам, за зоопарка. Обаче май го изпуснахме. Ще трябва да хванем следващия влак, който е чак след 5 минути след това. Почай да дойде фабрица, защото ще засече да не се качиш на следващия рейс. Даде, влак. Пип! Трябва да се налепим пак в двоетажния влак. Всички ли сме? 1, 2, 3, 4. Гарата. Включваме NFC-то. И не се отварят вратите. Системата в Холандия пресмята автоматично откъде откъде се пътува и да чарджи то точно толкова. Его, най-добрата кола, Peugeot 206, холандците знаят какво карат. Избяга ли? Ака ли? Ака ли? Не знам. Амстердам зоо позволяват да влезеш при кенгуротата. Я да ги видим тези кенгурота. Оп, тук едно е скочило. Те явно са малко по-безобидни. Ехо! Ей! Айде! Сите горе! Горилчо. Това е четици има. Тук е брутална ботаническа градина обаче. Много е. Митачето храни връбченцата в зоопарка. 3,94. Големи приятелчета ще останат. 1,97. Гълъбите налазват. Горе има гарван. И най-големия гуаруса. Повелителя на моретата. Мина вика. Тук ма има някакво много агресивно. Тук има нещо, ама да вървиш по края за пасички. Той ще изкочи от тук някъде, ще видиш. Тайгър Рекърдс. И тук, оле, за момент как се стреснах, ма. Alleen nou, sowieso bij deze dingen is er de gouden regel hands op afstand houden. Rotterdam, we verpadden in
индийска джунгла. Тук някакви тигри има, ама те не на закачат, защото им миришим кофти. Тук момчета пушат цигарки, нормално. Чуе, ще намерим ли пътя за изхода? За Тимбакту? Как се казва това? Дърпи се от къпара. Еко, къде си като ръзиш? Малко изглежда много яко. Комунисти. Само едно ли е? Какво е това, брат? Изпуснах момент. Верно. Еми. Ну так же, полуправе. Ванка, такива ли ги върши, а? Де да знам, да знам, то така си беше като дойдох. Южна Америка, храма на Ацтек. Той е там сега. Слънчета е латте. Слън привърнем. Smoke it. Бялата полярна мечка обича много да се къпи, да лови, и тук са направили място, където да гледат туристите вътре във водата. Еди баба умеца. Скача във водичката. Скачай водичка, айди.
Замина, а? Ели мама. Бах ти звяра, а? Ще го оставим на смечката. С това. Мечо, бе колко е як. Какви рибка мечо? Чефа за игра, са има игра тук. Дойдохме и в така чаканата зоопарка водна част, която е брутално направена. Ние сме буквално във водата. Ще се движиш така на обрат. Виж как се казва рибата ли чудо? Ще ме... Не, донът прочете. Joints. Crazy. А, Немо. Немо, what's up, man? How are you doing? Немо, come on, man. Come on, Немо, too. Пижама? Пижама парти. Как се казваш пижама? Пижама парти се казва малката рибка. Скача се да прилетат.
Спърчим. Влизаме, нали? Thank you.